Здравейте, приятели, аз съм Слави. Днес ще разгледаме 50 невероятни факта за нашата планета Земя. Готови ли сте да бъдете изумени? Времето, което човек може да оцелее в открития космос без защита, е 2 минути. Много сме корали. 1 литър морска вода съдържа една 13 милиардна частица от грама злато. Аре сега всички с кофичките към морето и да изкараме някой лев. Езерото Байкал съдържа цели 20% от питейната вода на Земята. То също е и най-старото и най-дълбоко езеро на Земята. Случайност? Не мисля. Дори само миризмата на банан и зелена ябълка могат да спомогнат в свалянето на килограми. 99% от златото на планетата ни се съдържат в ядрото й. То е толкова много, че може да обгърне Земята в златна обвивка с дебелина от 45 см. До вечера среща в Южния парк с лопати и кирки. Медът е единственият продукт, който не се разваля. Учените предполагат, че той може да издържи над 3000 години. Повечето от вас знаят, че пчелите го правят благодарение на събрания нектар от цветята. Но има и нещо, което е наречено пчелно повръщане. Да ви е сладко? Замърсяването на въздуха над Китай може да се види от космоса, но е мит, че може да видите Великата китайска стена. Магистралите на Бойко със сигурност се виждат от космоса. Точка. Предполагам сте запознати с факта, че чесънът е антиоксидант. Но знаехте ли, че ако се намажете по тялото с него, той е и най-силният естествен репелент за насекоми. Все пак не прекалявайте с него, защото не искате да има и същия ефект върху момичетата, нали? Като заговорихме за ядрото, един от многото проблеми да го достигнем с лопатите и кирките е, че температурата му е 5500 градуса. Това е точно толкова, колкото температурата на повърхността на Слънцето. Срещата се отменя. Фрешът от нарт наистина може да предотврати инфаркт. Той подобрява притока на кръв към сърцето и поддържа ниско кръвно налягане. Ама докато си го направите, спокойно може да си... Средно 8,6 милиона светкавици удрят Земята всеки ден. Ще си изкъртим, хора, ще си изкъртим. Затова, преди да започнем още, можете лайк нагоре за този епизод. Е така, за празниците много ще ме зарадвате, ще се побъркате. Скъпи приятели, вземете си вода и някаква храна, защото направо ще ви изкърти, честно ви го казвам. Ако си търсите готини геймски аксесуари, купете ги от OzoneBG с промокод Clasher, за да получите 10% отстъпка. А пък също и съпорта Creator тагата Clasher с най-вдясно, помагате много. Байрън, той е 350 джема, което идва в реални пари около 42 лева. Казах, че днес ще записвам цял ден игри. Пишете долу в коментарите, защото аз нямам идея. Какво става днеска? Днеска направо много въртележки. На въртележката, дай да те повозя, не давам следващата да те тормози. Хитро. Добре, те и двата са геймски. Сега е момента да ударите лайка, ако все още не сте. Ако сте превъртали нещо, сте правили на отворени. И двамата имат по един мащабен, масивен. О! Така. Ай, стига вече, този мегабокс е абсолютно нищо. Какво става? Ето го бе! Ето го, батко бе! Я елате пиленца при батко, да ми пейте сладко. Къде си батко, да ти пеем сладко. Къде си пеем сладко. Един епизод, кога се е случило това нещо? Направо изкъртихме се днес, обаче... Ей тая... Луда работа. Вънка са тъмни, буквално. Може да ме виждате вече в различни цветове. Вънка е тъмно, а пък имам един прозорец, така че се усеща и разликата в светлината. Айде! Ей! Ако си търсите готини геймски аксесуари, купете ги от OzoneBG с промокод Clasher, за да получите 10 милиона процента отстъпка. И веднага разбрах за 50 невероятни факта. Този епизод ще е в Дубай, не е както сме свикнали, събота и неделя, ами е събота и неделя. Неделята за тях си е събота, най-тежкият работен ден,
през събота. Населението на всички емирства е едва 150 души. През неделя обаче то наборява над 10 милиона. Ето на това казвам близост между мъж и жена. Целуването на публични места в Дубай може да ви донесе 10% отстъпка. Знаехте ли, че в Дубай няма физически лица? Тук в България дължим 10% от отстъпка. Все пак трябва да имате навършени 150 години, за да ви сервират алкохол. Сигурно знаете, че полицейските коли в Дубай са гейски. Имат си в 2008 година. Ако си търсите готини гейски аксесуари, купете ги от Ozon.bg с промокод Clasher, за да получите 14,5 милиона долара. Един от най-популярните спортове в Дубай е целуването на публични места с камили, които обаче се яздят от роботи. Здравейте на всички! Днес исках да седнем върху мен, семейството ми и хората, които всъщност си тръгнаха с награди. Цялата тая ситуация ме накара да се замисля дали изобщо си заслужава да организирам злоба и агресия чрез простащина. И то само защото не са имали късмета да спечелят някоя награда. Кажете ми, това окей ли е? Аз лично се стремя във видеята си да псувам, да обиждам, да не ви помогна, да ви науча на нещо и не на последно място да ви забавлявам. Било то чрез някой клипче или чрез псувните. Да псувам. Ако ме следвате в Instagram, сигурно вече сте видяли една снимка, която публикувах буквално 20 минути преди началото на раздаването, в която съм усмихнат и супер щастлив, че имам възможността да раздавам толкова много подаръци на голямото ни семейство от The Clashers. Наистина една снимка може да говори повече от 1000 думи. Идете я вижте. Предизвикателство. Пробвайте 3 дни да лъжете, да обиждате, да псувате. Хора, само 3 дни. Предизвиквам ви. Гледайте как на третия ден ще започнат да ви се случват хубави неща. Пробвайте и ще видите как живота ви лека по лека ще се променя към по-хубаво. С една дума, трансформирайте цялата тази злоба, която таите, в нещо хубаво и положително. Уверявам ви в резултатите. Между другото, последните няколко раздавания, които сме организирали, винаги е имало по един подарък. VIP сървър в Щатите. Чу ли го това? Да. Чу ли го? Да. Излиза ли на това? Отборява ли? Оттам се чува някакво. Пуснете микрофона, не? Да. Ето Пак. чуеш ли? Да. Айде да им до това филм. Здравейте, приятели! Аз съм в България. Всички сме чували името Слави и го свързваме с най-различни паранормални явления. България, духове, таласъми и какво ли още не. Днес сме решили да прекараме 24 часа в България, за да видим Слави и наистина ли е толкова страховито. Ще ви разкажа за Слави. Напълнили сме багажника с най-различни видове техники за заснемане на порно. Включително съм взел една специална камера за нощно виждане, която ще работи през цялата вечер. Така че готови сме, екипирани сме и ще видим какво ще се случва. Айде! Карайки по улиците, имам чувството, че Слави си взима това село обратно. ще пренощуваме в къща, която не е обитавана от България.
Старите хора тук разказват за Слави. Говори се за местна жена, която чула странни песни докато ходела и последвала звуците. Чу ли го това? Да. Оттам си чува някъде. Надникнала зад един хръсталак и видяла Легенди. Отиваме да търсим място за камерата на нощно виждане. Тя е на батерийка, така че където и намерим, пускаме я и знаем, че снима. Право ще щупа, ако не е заснела вечерта кадрите. На магнитче. Да, действаме. Трябва да ви кажа, че аз съм хръсталак. Чу ли го това? Хора, днес най-накрая ще изпълня една от абсолютните си детски мечти. Ще отида да видя Слави в Чиченица. Какво ще кажете да ви взема на едно пътуване до България. Вече сме на летището, оставихме колите и всеки път забравям, че Аз съм хръсталак. Четири малко. Завършваме с спринт. Просто влизането в морето след тичане е най-якото чувство, честно ви казвам. Тук. Вече съм на платформата. Мисля, че няма 2 метра и нещо да е, но не може по-високо. Айде. Ако желаете, може да се абонирате за канала Bulgarian Memo. с камбанката, за да не изпуснете някои от следващите епизоди. Става много лесно, ето от тук горе. А ето тук може да откриете предишните 2 епизода на топ класациите. Изгледайте ги, заслужават си. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!